Добро утро, днес е ден 3 от Vlogmas. Хайде да отваряме календара с кафето. Днес е ден 3. Я да видим какъв вкус е това. Мисля, че този. Индийско орехче и карамел. Здравейте и добре дошли отново в Vlogmas. Днес е ден 3 и ние продължаваме с поредицата коледни базари в Лондон. Днес ще посетим базар, който се казва Коледа край реката или Christmas by the River. Чувала съм много хубави отзиви за този базар, най-вече заради красивите гледки, тъй като той се намира между Tower Bridge и London Bridge. Така че може би ще имаме повече късмет до вечера. Също типично за този базар е, че има инициатива, с която се опитва да предпази околната среда, т.е. много от продавачите дават биоразградими торбички, борят се срещу пластмасата и боклука, така че до тук само позитиви. Надявам се да има повече занаятчийски предмети, повече храни свързани с Коледа. И съм си поставила цел до вечера. Задължително смятам да опитам греното вино, тъй като съм малко простудена от снощи. Така че нямам търпение. Аз пак съм в обедната ми почивка и реших да ви разкажа малко повече за базара. Но разбира се, ще се видим направо там. Хайде, чао! On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. Нямам търпение да си взема вино и малко да се отпусна, защото да, днес беше отново доста дълъг и тежък ден, така че надявам се този базар да е лекът, от който имам нужда. Мисля да започна да рейтвам и бягащите хора по базарите. На тази жена й давам 10. On the sixth day of Christmas, my true love gave to me 6 geese laying, 5 golden rings, 4 golden birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the seventh day of Christmas, my true love gave to me 7 swans are swimming, 6 geese laying, 5 golden rings, 4 golden birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the ninth day of Christmas, my true love gave to me 9 ladies waiting, 8 maids a milking, 7 swans a swimming, 6 geese a laying, 5 golden rings, 4 golden birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 10th day of Christmas, my true love gave to me 10 lords a leaping, 9 ladies waiting, 8 maids a milking, 7 swans a swimming, 6 geese a laying, 5 golden rings, 4 golden birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 11th day of Christmas, my true love gave to me 11 pipers piping, 10 lords a leaping, 9 ladies waiting, 8 maids a milking, 7 swans a swimming, 6 geese a laying, 5 golden rings, 4 golden birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On
of Christmas, my true love gave to me. 12 drummers drumming, 11 pipers piping, 10 lords a leaping, 9 ladies waiting, 8 maids a milking, 7 swans. Добре, хора, време е да оценяваме. Аз лично давам на този базар 10 точки, не 6, 10. Имаше страшно много ръчно изработени играчки, плетива, много страхотни неща, свещи също така, много храна, десерти, сладкиши и навсякъде се чуваше коледна музика, украсата е прекрасна, също гледките са... Взех и няколко подаръчета. Ще ви покажа само едно от тях, въпреки че малко ще издам какво съм взела на някои хора, но те ще ми простят. Вижте какви красиви играчки. Ръчно направени, ръчно нарисувани. Много сладки. Взех цяла труба. Така, определено повече ми харесва този базар от вчерашния. Но да, а вие какво мислите от това, което видяхте? Колко точки давате на този базар? Това беше за днес. Много се радвам, че бяхте с мен и ще се видим утре за следващия ден от Влогмас. Май се пада четвърти. Първи, втори, този е трети. Четвърти! Ще се видим утре за четвърти ден от Влогмас. Чао от мен!